Здравейте! Приятно ми е. Много ви благодаря. С ваша помощ смятам, че ще стане. Благодаря. Благодаря ви, че сте тук. Много благодаря. И кураж ти даваме и да нос печелим. Благодаря. Да си живи и здрава да ни представляваш. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че сте толкова много. Когато казвам, че сме алтернатива, истинската алтернатива, трябва да знаем, че промяната няма да се случи веднага. Няма да се случи за една година, няма да се случи и за един мандат. Това обаче, което ние предлагаме, което и аз предлагам и се опитвам всеки път да опиша на гражданите на София, е новата представа за София. Представата за това, че София може да се грижи за обикновения работещ човек. София може да не е разпродадена. София може да не е пазар, а да е роден град. Такъв, какъвто е за нас. Този град ще стане град на обикновения човек, а не на принцовете по рождение. Защото ние не живеем в монархия. Ние живеем в демокрация. И е крайно време да изпълним думата демокрация с смисъл.